Първо място Боряна Калейн, Левски Триадица. Второ място Йоанна Николаева, Чар. Трето място Стефани Кирякова, Черноморец. Четвърто място Анна Ул, Германия. Пето място Йоанна Дзязя, Гърция. Шесто място Катарина Джорджевич, Сърбия. Седмо място Оксана Славова, Австрия. Осмо място Атиса Белин, Босна и Херцеговина. Награждава главния арбитър на състезанието Наташа Койчева. Аплодисменти за призьорките! Благодаря ви, момичета!